процеса на избор на домакин на годишните срещи между бизнеса и местната власт. За нас това е от съществено значение. От самото издание ние утвърдихме датите, в които провеждаме събитието. Последният понеделник, вторник и сряда на месец октомври. Така общините, които желаят в следващото издание да участват, могат да планират своето участие, както финансово, така и презентационно. През миналата година, след завършване на форума в Русе, бяха обявени датите 24-26 октомври 2016 година и започнахме да събираме предложенията от общините за домакинство. Водени от позицията, че ние трябва да подкрепяме общини с изявена политика в областта на туризма, независимо, че една година преди това, септември 2015, АПТА проведе още един форум с домакинство в Троян, ние отново се спряхме на община Троян за изключително отговорното, изключително последователната и амбициозна политика и програма, която общината има и провежда в областта на туризма. Горди сме и сме щастливи, че днес сме тук сред вас. Благодарим ви за което. Давам думата на госпожа Михайлова, домакин на нашата среща.